Днес сме на полигончето. Този инструмент е много важен да си направим пътеките. И сега ще видим групата на 150 метра, каква ще е. Огонг 10 на 10. 34 гренови слогове, плътния връх и балистичната опашка. Балистичният коефициент е 0,163 със скорост 291 метра в секунда. Времето е добро, много лек вятър, попътен, както се казва, посока на стрелба. Тук се изкусихме поне до 100 метра. Точно тук е 100 метра. Тук косач се умори. Що ходи се върви. Нивата е по-ниска. Днеска няма да правим видео, тъй като доста покусихме и се изморихме. Не ми се занимаваше с камери и с глупости. Ето, ние една снимка ще направим. Това е гонга на 150 метра. 6 изстрел. Ето, това е. Сега ще стреляме по другите два гонга. Един е на 220 метра, другия е на 248 метра. Сега ще видим на 220 метра. Гонга тук е с размери 15 см. И следващата мишена е на 248-250 метра. Сега ще го измерим далекомера. Гонг 20 на 20. Изстрел от 242 метра. На 248 метра. Много се клати тук, не е. Всеки изстрел мишената прави така. Това е най-лошото. Добре, стреляхме и днеска.